Аз съм Даунбеги. Днес ще направим мазна реклама на старата къща, която я продаваме, която ще е около 1 милион и 50 хиляди тук с мене Мухолино. Да. И това влакче, което не се продава, но можете да дойдете тук и... Най-вече епизода е за влакчето. Ади, чакай малко. Платите 50 монеи и това е в Батъл България. Да платите 50 монеи и останах без дъх. Така можете да платите 50 монеи и да се пуснете по влакчето. А пък това ни е новата къща, онази старата е, която ви я показах. Тя струва 1 милион и 50 хиляди и аз викам да покажем на хората влакчето. Ти хора, скинете най-якото влакче. Казвам ви най-бруталното влакче. Отнени месец да го направим. Казвам ви, месец. Да, месец. Така. Толкова преди изхарчих по него само 1500. Макар ете, все пак са много. Да почнем се. Малко е дългичко. Малко! Вещица. Чудна работа. Искана вещица. Кой сега ще ни проверява? Вещицата ще ни проверява паспорт. Не, какво беше там? Билетите, да. Също. Искам да такива. Ела. Бой! Килнах ли тама? Не. What? Не! Where is my количка? Потрешищичка. Изпрях тук това. Гого, взимай новите колички. Аре, две. Чакай. Аз сям така. Две тука. Не! Мания, Гого, мания. Хващам я. Се хвана. Хвана я! Те хора, даже чупих количката на Мухолино. Да ти рата. Те да нова кефи влакчето. Надявам се, че ще плащи много за него. Някой е счупил торджа! Не бях аз. Не! Съжалявам. Не. Без да исках. Защо си счупил? Крипър се возеше. Много яко. Добре, да извиняваме се за това. Айде да спрем клипа. Тарапап. Идвай, Гого! Идвай! Не, колечката! Не! Ти покажа на хората влакчето. Не, бе, колички, стой тука. Колички. Един час. Ей! Хванах си количката. Хора, надявам се да ви харесва влакчето и... проклетата вещица! Само да се намеря. Кой си вещица по време на пътуване? И ще ма намеря. За зигзаг. Защо съм го направил? Не трябваше да направя този зигзаг. Сега пък и скелет ли? Не, вещицата ма путна! Клетна да си Къде съм? What? Разкарай се от лията! Това беше влакчето. Сега да отидем Кога свърши това влакче? Аз още съм тук на въртящите глупости. Разкарай се. Така, аз ще покажа ето тази. Всичко това струва 1 милион и 500 хиляди. Това долу всичко струва 1 милион и 50 хиляди. Очаквам някой богатащ да дойде и да вика: ей, ти! Искам да купя къщата! Така... Къде си? Това не се продава. Това можете да го вземете. Това можете и без това. Мамо. Ехо. Къде си, бе? Че аз вече съм в фолма и показвам. Този чест можете да го вземете, ако искате. Той е безплатен. Ама ти си в старен холм. Да. Този чест ще го пребера по-късно. Но това струва 1 милион и 50 хиляди. Надолу. 50 хиляди за голото е. Той най-малко 2 милиона и половина. Добре. Щом казах.
Това всичко струва 1 милион, 2000... 2 милиона. Къде? Предупреждавам. Забравих смисълта. Да, ако купите къща, постоянно ще се опитват да лакрифат. Постоянно. Ще да разберете ли постоянно. Бой! Can I go fast? Сега, Даун, покажи новото хоме. Така, новото хоме. Тук можете да напишете Реста по Момолино и не рушете онова там, иначе ще ви убия. Не го рушете. Мишо, как оня път Матрона, само преди да покажа, оня път как Матрона беше разрушил блокчето. За деца пише Реста по Момолино, има спалнат на земята. Благодаря ти. Беше разрушил блокчето. Да, така. Не го разрушавай! Хора, отивайте, гледайте къщата, не грипайте, иначе ще ви унищожа. Не можеш. Да, говорим как таблото, мои хората се оплащат. Те ще ви покажем таблото с всичките ни глави от ПВП, които са бедни. Само не се плашете. Това ми е мисълта. Гога, сега едно. Добре, това тук са главите, най-готините глави с синове. Тук са някакви простички глави. Тук са моите глави. Ама снимай как съм таблото с главите. Да ти направя скриншот. Да. Така, хора, ще направя скриншот на Мишо. Само махам си инвентара, зумвам към Момолино. Сега натискам хора да ми видите как. Аз не молима вече. 2 пъти. Човек, толкова трудно ми бяха сложени пръстите. Какво става? Направих ли му скрин? Да, хора, 2 скриншота на Момолино. Направих. Опа. Да, добре сте получили. Така, хора, да покажа My Home. Честрум. Да, My Chestroom. Тук Cobblestone, глупости, това е подарък, това е за някой... Джек, нямам няколко колички на асистенти. Нямам 9 колички. Да, хора, също. Аз съм Титан, ранг Титан. Тук най-важният ми чест от Честрума. Това е. Напшибит. Майнкрафт. Добре. С TNT? Да. Ти хитресло. Ко? За какво е TNT? Ко? Може ли да се махне TNT-то? Моля? Може ли да се махне TNT-то? Да. Така, хора. Чек, вижма, аз съм за моделите, вижма, как се стоя тука. Дамон. Ела тука, Дамон. Вижма, над къщата ти. Аз съм за моделите, чек, трябва да ме снимат. Кажеш. Добре, айде, аз съм такъв, дет ще снима. Не, чай сега. Чай. Ще грабна шлема си, ще го държа. Надават се теб. Гледай към мен. Не ме навел глава, все едно някой умрял. Чакай. Така. Готово. Сега трябва да се носам затвор. Аре сега толкова, сега бегай. Чакай малко. Тей. Готово. Готов си? Аре, махай се вече. Ще се направя се носам затвор. Добре, как? Да, ето. Така, хора, това не е хома. Аз съм затвор, хора, помогнете ми! Той ме заключи! За човека, вярвайте. Крипър!
Като се замисля, така може да направим за хората, които нагрифват затвор. Ти ще е як. Така хора, както ви казах, можете да напишете, ако Момолино е в сървъра, Момолино или да се тъпате направо до него, той ще отиде на влакчето, ще ви приеме, вие трябва да имате поне 50 парички, за да се пуснете. Да, малко е гадни стълби. Гадни стълби тук, но какво да се прави? Дайте 5 лайка, ако мислите, че Момолино трябва да промени стълбите. Така. И също 2 милиона за миналия Никол. А пък онова там не се продава. Така.